се чува само? Беше такъв дрозд. Белогуш. Да, тук има. Пред хижата ги има 3-4 издивалата. Има, да. Белогуш и вистивор си трябва да има и план просто. Не знам дали лятото няма и косо. Или има високо вече. Няма и... Сойки появяват ли се? Имаме редко. Чак пак папуняк. Преди папуняк. 2-3 седмици. Въртич. Папуняк точно тук, къде пътеката слиза към гората. Долу това е точката клека, последната. Там и често около тази точка го дигам. Като не търси там около мен, път се върти там. Много късно учи от него. Те ми правят чудо, като има такива хора наистина. Предните да бях за змиите с тях. Тия помни кефът, защото само седи в беден и се радва. Това с фотоапаратите, особено с тия шумните, като почат